Манекенката умира ли? Не. Тогава снимаме на 4, както е предвидено. На теб изобщо няма да се опитам да ти отговоря. Но има детайли за... Трябва ли да ти напомням защо съм те наела? Свържи ме с Юли Вергов. Ако е за интервюто за новия му филм, Надя вече го направи. Как така? Те са лични познати и тя реши да говори с него сама. Макар че Вергов фигурира в списъка с хора, които интервюирам само аз. Кажи на Надя, че е уволнена. Окей. Пак си го изкара на мен. Какво каза? Казах окей. Марио. Казах, че Надя пак ще си го изкара на мен. Тя ще си го изкара на мен. Добре. Ало, трябва да те видя. Знам, че е 9 сутринта. Пак го сънувам този кошмар. И преди малко Марио ми заговори като от съня. Имам чувство, че се побърквам. И аз непрекъснато сънувам как свекърва ми казва, че съм настроена срещу нея. После идва вкъщи и хоп, Ирина, защо си настроена срещу мен? Добре, защо ме дразниш в момента? Казвам ти, че този сън е различен, като реален е. И пак тази жена, която стои и ме гледа. Доколкото си спомням, да сънуваш с жена означава пътуване в чужбина. Какво става с Пешо? Стига де. Добре де, Петерис. Казала ли си му? Не съм. Той няма нищо общо с това. За какво да го занимавам? Всичко е нормално. Даже много добре. Решихме къде ще ходим лятото. Всичко е наред. Значи е крайно време да развалите тази идилия с едно бебе. Какви са тези глупости, бе, Ирина? Ами всичко изглежда толкова съвършено. Бебе. Вики, моля те, всеки път ли ще правим така? Хайде хъпни малко. Миналата седмица. Един от новаците, дето нямам представа дали ми 6 месеца при нас. Седи и ме чака пред офиса. Едва ли ще ми козирува след малко, обаче. Защо ме чака? Знаеш какво каза? Аз колко още ще съм джуниор дизайнер? Това ми е вече трети проект. Е така говори. Не искам. Това е жалко. Какво? Нищо. И ти какво му каза? Като натрупаш едни няколко пъти по 10 000 часа работа, тогава може да имаш претенции. Аз самия станах креатив след 14 години в бранша. Къде е тръгнал? Защо съм тук? За да се нахраним, Миричък? Не, защо съм на тази планета? Защо съм на тази планета? Инга, слушаш ли ме? Моля? Добре ли си? Петерис, на теб случва ли ти си да сънуваш един и същи сън няколко пъти? Какво? Ако си бил преуморен, например. Или... Има един сън, който сънувам постоянно. Извинявайте, може ли да си приберете детето? Съжалявам за представението. Така не се прави. Каквото става, просто си играе. Аз се опитвах да ти споделя нещо. Заповядай. Съжалявам. Няма нищо. Сподели? Вече няма значение. Искам повече време да сме заедно. Искам да ходим на плуване. Искам да се разхождаме. Искам повече секс. 3 пъти седмично на тицата. Искам да сме заедно постоянно. Искам те. И аз те искам.
Но си харесвам живота и връзката ни такива, каквито са. Не искам да ставам като Ирина. Ой, щастливо омъжена. Да, и мирише на манджа. Да, но живота има смисъл. Това не го казваш сериозно. Нали? Какво? Вече 3 години сме заедно. Не мога да продължаваме да се виждаме по кафенетата. Като тинейджери. За разлика от теб, аз не живея само за работата си. Искам... Не може да продължаваме вечно така. Това какво означава? Мамо! Мамо! Разкарай се, аз съм ти майка. Ти май се баш с мен. Махай се, бе, какво искаш? Ти знаеш отговора. Израснах без баща. Виждала съм го няколко пъти. Не, че ми трябваше. Майка ми симпатична жена. Чуваме се. Виждаме се рядко, но все пак имам сериозен. Имам приятел. Извинявайте, това какво общо има със съня ми? Опитвам се да разбера дали проблема не се крие в страха от самотата. Страхът от самотата. Аз винаги сама си решавам проблемите. Никой да не ме търси в следващите дни. Колко дни?
Той явно иска нещо повече от това да се виждаме 2-3 пъти седмично. Нищо не разбирам. Виж, това е от Нова година. Бяхме в Тунис. Много беше хубаво. Тази година ще ходим в Малта. Какво искаш да ти донеса оттам? Внуче. И ми го продават. Ще ти купя едно. Сънувам една жена напоследък. Само стои и ме наблюдава. Има и някакви други хора. Не мога да им видя лицата, обаче им чувам гласовете. И после тези хора ги срещам. Ние в рода имаме ли някой с ясновидска дарба? Не. Ние сме обикновени хора. Освен прабаба ти. Инга, знахарката, дето на нея си кръстена, тя е била особнячка. А в селото дали има някой, който още я помни? Освен бабата Найца няма кой друг. Всички измряха. Бабото Найца! Знаех, че ще дойдеш. Познах те веднага. Аз не съм идвала до сега. Ти си. Коя? Инга. Майката и на едните, и на другите. Не, аз нямам. Душите всяка доба дохождат при тебе да си хортувате за мъките. Това са душите на спящите хора. Идат милост да просят. Кога човек умре, ти отвеждаш душата му до дървото. Какво дърво? Сега за мен ли си дошла? Бабо, аз тръгвам. Ти си почини. Утре пак ще дойда. Разбрахте. Ела. Кой е това? Прабаба ти Инга. Виж колко си приличате. Да. Все едно съм аз. А какво означава майката на света? Знам ли сигурно, задето е лекувала, се я нарекли така? Мисля, че това е жената, която сънувам. Инге! Ти ли си, ма? Майко, какво е станала?
Божидаро! Аз си излезнала на улицата, аз съм ти скъсала ушичките. Те сладки са за майка ти. Диабета, нали знаеш? Не, за бабата Найце. Че тя с нощ ще умря. Какво? Мамо, какво става с мен? Вече не знам коя съм. Защо, мамо? Защо? Ирина, благодаря ти, че не ме помисли за луда. Можеше да ме заведеш на ресторант. А ти можеш ли да бъдеш сериозна някога? Да, когато плача. Това е езерото. Сигурна съм. Чудесно! Дай си направим по едно селфи и да си ходим. Трябва да намеря дървото. Само тогава ще съм пак себе си. И пак ще съм нормална. Мила моя, търсиш отговори от едно дърво. Няма как да си нормална.
Искам да си имаме бебе. Толкова ми липсваш. Толкова много.